Здравейте! В днешното видео ще ви представя моят лентов фотоапарат Olympus TRIP35, който всъщност закупих от един антикварен магазин в Пловдив, в Стария град, и днес ще ви покажа как да поставите лента в него, ако случайно искате да се здобиете с такъв. И за начало трябва да отворите естествено капачето, което се отваря чрез издърпване на една щипка отдолу на апарата. Лентата се поставя ето така, тя се позиционира, след което издърпвате самата лента напред и трябва да поставите лентата в една миниатюрна цепчица в самия фотоапарат. Тя се вижда на екрана. За целта лентата трябва да попадне в едни зъбчета, които всъщност придвижват лентата, когато въртите въртящо колелце отгоре на апарата. След като сте поставили лентата правилно и сте сигурни, че е закрепена, трябва да спуснете заключващия механизъм в горната част, който всъщност служи за навиване на самата лента, когато вече сте изчтракали всички пози. Тази лента е с 36 пози. След като сте направили едно-две щраквания с навиване, апаратът е готов за снимки. Пожелавам ви успех и да знаете, че този апарат е доста сполучлив. Има автофокус, няколко режима на снимане, портретен, ландскейп, групов, така че апаратчето снима много хубаво. Това беше. Благодаря ви, че гледахте това видео и се надявам да съм бил полезен. До скоро!